Заради неудобни обувки 80% от хората са имали проблеми, изискващи посещение при лекар, но само 40% са потърсили помощ. Обикновено обувките с високо токче се обявяват за най-вредни, но според жените те са символ на елегантност. За мен високите токчета се подчертава елегантността на дамата. Аз също нося високи токчета, като официална, с официална дреха, официални токчета. Големи също, хубаво е. И по принцип, мисля, че жена, която уважава себе си, трябва все пак да има поне един чиф гардероба си на високи токчета. Ми редовно съм на токчета, да. А удобни ли са ви? Ми да, свикнала съм, удобни съм. По-удобни са. На ниско обаче, по-ниско. Налага ми се, да. Защо се налага? Ами, защото трябва да спазвам някакъв бизнес етикета. Заради светата, хората често пренебрегват здравето си и слагат неудобни обувки. Сред рисковете относното на прекалено високи токчета са артрит на коленната става, изкривяване на правилната стойка на гръбнака, ограничаване подвижността на прасеца и деформиране на стъпалото. Съществуват обаче и по-опасни обувки. Според специалисти, широките ниски обувки без връзки още повече вредят на здравето ни. При тях стъпалото ни се плъзга напред и пръстите се свиват и натоварват. Но най-вредни са лодките с остър връх, защото те са плитки отпред и често са прекалено тесни за пръстите. Учудващ е фактът, че и мъжете си купуват неудобни обувки. 17% от тях притежават гардероба си обувки с грешен номер. Не трябва да забравяме, че раничките и пръшките са най-малкия проблем, който те могат да причинят. Най-добре обувките ни да са удобни и да не стискат. Избирайки високо токче, е хубаво то да не е повече от 5-6 см или поне да не е толкова тънко. И разбира се, по възможност да не ги носим по цял ден.